определено не е доволен Златомир Загорчич от атакуващата мощ, така да го наречем, от своя тим през последната среща. По двете крила ще действат Денислав Александров и Карл Фабиен. Отляво Иван Тилев, отдясно Станислав Иванов, а зад гърба на централен нападател Чинон Софор. Начало от този двубой. Първо притежанието ще има отбора на Арда. Опитен централен нападател. Сега повече свободни пространства пред Галин Иванов и футболистът пред него загуби обаче капитана на белите топките и възможно за контранападение за Арда. Станислав Иванов комбинира с Тонислав Йорданов. Връща му топката Тонислав Йорданов и Арда открива резултата още преди да са изминали 2 минути от началото на срещата. Невероятна комбинация между двама от най-опасните футболисти на гостите. Изработи си попадението Стаси Иванов, след като отне топката в центъра на терена от капитана. Успя да върне топката за Станислав Иванов. Тук можем да търсим повече забележки в отбраната на Славия. Определено бе хваната неподготвена тя, но и завършващия изстрел на Станислав Иванов. Белия клуб. А отново Арда има възможност да атакува. Иван Тилев в постъпите на наказателното поле реши да комбинира с Димитър Велковски. Не най-добрия изстрел. Едно арсенала, с който разполага Александър Тунчев при статични положения, е много опасен. Сега късмет за Славия, че нямаше кой да нанесе решаващ изстрел. Все пак топката е в наказателното поле. Феликс Ебоа, изстрел, рикошет. Страхотно спасяване на Светослав Вуцов при този изстрел. Чинон Софор, изстрел покрай вратата. При да са изминали 10 минути от двобоя, Славия, Карл Фабиен, който получи повиквателна за национална отбор на Мартиника, комбинира с Куентин Зейдорф. Центриране на Зейдорф. Отбраната на Арда се справи до този момент. Чунгвен До, Зертан Тумбак. Центриране в наказателното поле. Получи се рикошет. Възможност за Славия. Пред гол линията Борислав Цонев бе футболиста, който бе на гърба му. Борислав Цонев. Прекрасна комбинация между него и Станислав Иванов. Продължава Станислав Иванов да владее. Центриране Борислав Цонев. Трима футболисти в Арда на далечата града. Града спаси Слави от това да получи второ попадение. Закъсняват в единоборствата футболистите на Златомир Загорчич. И рядко печелят такива, когато се стигне от тях. Борислав Цонев. Прекрасно подаване към Станислав Иванов. Остал Каскаров също се това, без значение, защото той по прекрасен начин успя да намери Станислав Йорданов. Нова възможност пред Арда. Пореден пропуск и поредно спасяване от страна на Светослав Вуцов. Пища пропуски пред вратата на Светослав Вуцов и по този начин Слави и Арда се оттеглят при резултата 0-1 за начало на седмия кръг в ФБ Лига. Сигурен съм, че има какво да чуете в нашото коментарно студио, така че останете в този момент. Главният арбитър на срещата Димитър Димитров дава начало и на второто полувреме. Второ полувреме, в което меко подаване към Тонислав Йорданов. Прекрасно увадя топката на гърди Тонислав Йорданов за Борислав Цонев. Боби Цонев с изстрел. Получи се рикошет. Покрай вратата преминава и този изстрел на Славия, което означава, че Велко Еленкович ще премине по-напред. За това обаче само след малко, защото Тонислав Йорданов и Станислав Иванов успяха да отнемат топката. Възможност за Славия. Простете, за Арда. Борислав Цонев с нов пропуск пред вратата на Славия. В момента в чиста позиция. Надиграва се Карл Фабиен преди да бъде спрян от изненадващо ли не Станислав Иванов. Претенции за игра с ръка от страна Куентин Зейдорф. Такава не е маркирана. Изстрел 1-1. Славия успява да изравни резултата. Направиха пред вратата на Светослав Вуцов. По всичко изглежда, че голът ще бъде отменен. Точно така. Няма попадение за Славия. Карл Фабиен. Ново центриране посрещното от Емил Виячки. Проблемите за Владимир Николов продължават. Виктор Генев отнема на Чинон Софор. Нарушение и жълт картон ще видим. Първият жълт картон в срещата. В никакъв случай този двубой и Славия по този начин да изравни резултата. Иван Минчев срещу Анатолий Господинов. Иван Минчев 1-1. Славия успява да изравни резултата в 79-та минута. Хладнокръвен Иван Минчев в тази ситуация. Определено решението му се оказа грешно, безкомпромисен Иван Минчев.
И както изглеждаше, че по никакъв изгря слънце над столичния квартал Овча купел. Ще изгрее ли слънце за някои от двата отбора в заключителните минути на тази среща? Станислав Иванов, възможност, блокиране и неговият изстрел от Виктор Генев. Атаката на Арда продължава. Наказателното поле вече е Стефан Статев покрай вратата. Окончателен и крайният резултат на тази среща. Славия и Арда не излъчиха победител за начало на седмия кръг в FBET Лига. Станислав Иванов даде предимство на Арда след гол във втората минута.